едно обикновено семейство. Но то имаше нещо много специално. В него царяха любов и вяра. Хайде, деца, време е да се помолим и да вечеряме. Господи, благослови това семейство, пази ни от зло и ни дай сили, винаги да бъдем заедно. Мамо, тате, днес в училище говорихме за семейството, а учителката каза, че християнското семейство е най-силната крепост. Аз мисля, че нашия дом е най-щастлив. Запомнете, деца, където има любов, там е Бог. А когато Бог е в сърцата ни, всичко е леко. На времето хората са строили къщите от камък, за да издържат векове наред. Но най-здравата къща е тази, която е построена върху обич и вяра. Аз ще творя, мамо. Заповядай, съсед. Добър вечер, съседи. Всички ви виждам весели и спокойни. Аз пък се връщам от работа на Марин ядосан. От дома всички са сам за себе си. И телевизора говори повече от нас. Заповядай, сини. При нас има винаги място за приятел. Знаеш ли, ние имаме малък навик. Преди вечеря се молим. Благодарим това, че ни прави да бъдем близки. И всяка неделя ходим заедно на църква. Там се научаваме, че никой не е сам. Семейството е като градина. Ако не го поливаш с грижа, то бързо изсъхва. Може би затова при нас няма радост. Всеки гледа своето. А забравихме да си казваме обичам те. И тогава съседът разбра, че щастието не е в голямата къща или богатството, а в малките жестове. Усмивка, молитва, добра дума. Деца, запомнете, семейството е Божий дар. Пазете го, както пазите най-скъпото си съкровище. А когато настъпи трудност, не се страхувайте. Вярата ще ви води, любовта ще ви крепи. Благодаря ви, приятели. Днес разбрах, че и моето семейство може да се промени. Сега да се молим и да се обичаме повече. Домът, в който живее любовта, в него живее Бог.